Хора, аз съм Галин. Днес правим още едно видео на Clash Royale. Сега. Тук съм подготвил Golden Chest Opening. Ще махна този Silver и тук ще махам да го да не спада Golden. Ще отворим Crown Chest. След 2 дни 14 часа почва и Clan Chest. Него също ще направим. Ще отваряме чести от него. Ще отворим и от Classic Challenge Chest, който ще играем сега и ще видим доколко битки ще можем да се доберем. Колко победим. Заглътвам. Дами и господа, тая битка е правена загуба. Знаете, има Грейверд на второ лево. Кой? Ник Мастер БГ на четвърта арена. Да са звездичка Ник. Прекрасно. Значи взимаме тая кола. Без проблеми. Сега, тук действаме с скелета на Арбишотака. Да го видим кой си пусна пуска боулер. Това не ми е проблем. Само да не ме избутва назад, че се надявам. Той не го направи, но все пак боулера е дразнеща. Тая пека ще я убиеме сега. Най-накрая ето умря. Това само нерви ли са? Ти гледаш ли ми? Това пък как ти справя мазната? Нищо е. Да го оставим да види какво може да направи. Какво ще направи? Аз като му пусна това, виж, че не успя да ме убие тия балона ми. Успя следващата карта. Сигурен ли си? Он няма дълг. Знам. Мисля, че не съм го забелязал от началото на битка. Тая битка я искам да спечеля, така че пускаме това. Добре. Не можехме да оцелим колата. Добре, бе. Сега знам той какви карти има. Разбрал съм го давно това нашо. Направи грешка с неговия лок. Само да не пусна фойернаус.
Биг, Бек. И Как в момента? Накрая биг. Она защитит. Прекрасно. То не запускай. какво? Какво това нещо е такова? Направила стая там да такова, ако искам да взема. Следи рокет момент. Какво става там горе са? Ето как го правим това, да го видим. Долу е, защитавай се. Ще се защитавам спокойно. Ти може да добре атакуваш добре се. Той с какво ми го взе? Боля. Дай ми, господа, една загуба. Арена 2, знаете, бе обновена. Силно се надявам той да не използва толкова хъртове, например, Formals, имам предвид Buildings, защото разсеиват ми балона и... Добре, поне елитките да умрат, за да не се получи... Грешка направи. Знам. Ми сега... Мисля, че няма да може да ми източи целият деймидж. А мисля, че ще го мога. Защото сега това силно ми помага за атака. О, мой човек. Дами и господа, това беше епик. Как му взех колата да ми я взима моята. Оп, или па да не ми я взима. Опа! Буф. Да ме я взима с Poison. Аз ще му пусна тук един рокет и за мен още един. То много ме нерви. Само лъче. Колко бързо. Там. Той какво запна? И той не знае. Опа! Шакала. Дай си. Дами и господа, кулата си е моя, мисля. Битката си спечелихме. Само въпросът е дали ще вземем и тая кула. Взехме я. Ето ги трите корони. Значи една победа имаме. Правим още една битка. Пак на втора арена. Аз трябва да бъде. Надявам се да го спечеля.
някакъв Ники е писала чао вместо чао. Чао. Да, знам. Мисля, че не съм го видял ли? Оставяме тази кола за него. Обаче ние тук нямаме защита и губиме си колата много елементарно и глупаво. Благодарение на неговата минипека. Аз тук пускам лук. Скелетон арми. Заедно с Принц. Добре. Фризвам колата му. Добре, той няма кола да направи тук. Добре, източих му половината демидж на колата. Не ползва стрели. Какво ще ползваш? Някакъв пипе. Някакъв куко пипе. Ама ти на такова ли игра? Играе турнамент се, бе. Миналата битка на турнамент ли? Бе, всичко е на турнамент. Стигали, батине. Yes! Той я беше лесен. Плюс 2 карти, 60. И така, дами и господа. И така, дами и господа, са нека отворим крайен честа. Надежда за нещо интересно. Тетите пресичите и голд. Ако бях 8 арена си бях задържал, щехме да имаме повече карти. 4 елитки за пирер карта 6. Колекция помпички. Не. Аз ги правя за опенинг. За сега имам 5 карти, 240 голд. Следващата ще имам плюс 3 карти. Значи 8 карти и 3000. Трябва да фрилен ли батъл? Добре, Арина. Сега си играя с другия дек Фотопия. Не с Тиран. Аз подобно. Дай просто. Така, дами и господа, играеме. Започваме Friendly Battles. Ще бъдат ме сутринта го бих. Аз ви убеждавам, че няма да играем. Не е ли фризнати дракона? И Искаш ли виж как го правят мастерите PvP? Гледай се, ако се прави. Дами и господа, тая битка, брат, ме разби. Нека се защитим тук. Искам да ви кажа, че няма игра. Може би, не съм сигурен, но казвам, че може би няма да играем много битки, докато не съм в ефир.
Имам предвид турнамента, естествено, защото искам той да изцелва в ефир. Трябва да го взема това, трябва да го взема. Взех го добре. Добре. Дами и господа, там не го оставяме на много деймидж. Горе. А сега му поднасям изненадка, матка. Не. Дами и господа, Днес можеше една. Това път ще направя нещо като много голям поеден ден. Ти правиш ли клип? Така не мисля да играем повече. Това ще е за този клип. Надявам се да ви хареса. Коментирайте, оценявайте и очаквайте още клипове. Довиждане.